Така, Хималайският диамант. Двата уникални нови продукта на Вивасан, пристигнали съвсем скоро от Швейцария, уникални крем и серум за лице, анти-ейдж грижа, антиоксидантна грижа, уникални кремове отново с стволови клетки, висок клас козметика. Какво можем да открием в тях? Защо ги нарекох уникални и защо са кръстени хималайския диамант? Какво стои зад тази класификация хималайски диамант? Основата на серумът и на кремът от нашата нова серия съдържат едно изключително същество. Същество симбиоза между гасеница и микроорганизъм гъба. Това, което виждате в човешката длан горе в ляво на слайда, това уникално същество, не мога да го нарека растение, защото то всъщност произхожда от гъба и животно. То се среща изключително и само в тибетското плато в Китай, в тибетската автономия, в няколко от китайските провинции, след малко ще видите къде, по-малко в Непал. Но какво го прави толкова изключително? Това мъничко животинче, това мъничко същество, хората, които виждате пълзящи по слънчевите склонове на тибетското плато, го търсят по цели дни. В продължение на 2 месеца се събира кордицепс по тибетското плато, като дори през този период децата са освободени от училище. Те имат ваканция, за да могат да помогнат на своите родители, тъй като цели фамилии се включват в издирването на вълшебният кордицепс. Скъпият и изключително ценен хималайски кордицепс е често наричан хималайска виагра и точно заради това той се явява много често скъп и високо ценен подарък на сватбени церемонии. Подарява се като сватбен подарък. Виждате по средата в какви красиви кутии върху коприна се поднася като най-скъп подарък за младоженците. Какво представлява всъщност? За съжаление, не можете да видите на този слайд китайският надпис. Успях да го намеря от Google преводач. На китайски кордицеп звучи така: Дун чун ся цао. На тибетски език подобно яце курбу, ако мога правилно да го произнеса, разбира се. И двете, и китайското, и тибетското значение на кордицепсът означават зиме гасеница, лете трева. Защо? Защото, ето тук виждате кордицепсът, неговия произход е следният. Една пеперуда, след малко ще я видите на по-голяма картинка, през лятото снася яйцата си в тревата по тибетското плато. Тези яйчица проникват в почвата, когато се превърнат в ларви и започват да пълзят, тровейки тунелчета в почвата. През това време те биват заразявани от самата гъба кордицепс. Те го поглъщат, той заразява техните храносмилателни органи и в края на зимата тази гъба, която е погълнала гасеничката на пеперудата, започва всъщност да завзема цялото тяло на малката гасеничка, изконсумира всички нейни вътрешности, мумифицира я и на пролет излиза вече добре размножила се, нейният мицел се превръща в голямо тяло спороносно, което пробива почти замръзналата още почва и излиза като връхче, което виждате на слайда. Гасеницата се намира в почвата и тя е вече мумифицирана. Гъбата излиза през главичката на гасеницата, пробива почвата и всъщност ето това малко рокче, което виждате, е нещото, което търсят хората, китайците, тибетците търсят по замръзналата почва, затова те пълзят и откривайки
един екземпляр кордицепс, те са изключително щастливи, те се радват като деца, защото една бройка кордицепс може на местния пазар да се продава за 2 евро, но да кажем на пазари, на големите пазари в Шанхай, в Хонг-Конг, може да струва 40 пъти повече. Това е изключително скъпо и ценно същество, е било използвано в китайската традиционна медицина преди хилядолетия. Ето как изглежда пеперудата. Hypialus armoricanus е нейното латинско название и готовият вече оформен екземпляр от кордицепс. Мумифицирала гасеничка и гъбата, която е излязла и вече готова с спороносните тук с спорите, които се оформят в тялото на кордицепсът. Това малко същество, което като размери достига едва няколко сантиметра, вие видяхте на човешката длан, на една човешка длан бяха разположени поне 5-6 екземпляра. Всъщност самата гасеничка има дължина не повече от 3 до 5 сантиметра, докато този спороносен участък от самата гъба кордицепс може да е 4 до 11 сантиметра, нали, зависи колко е пораснал, зависи през кое време е събиран кордицепсът, защото в продължение на 2 месеца в края на пролетта се събира кордицепсът. Самата гъба, самия готов кордицепс има, казват, приятен аромат и сладникав вкус. Когато са болни китайците, слагат цял кордицепс, добре почистен, разбира се, слагат в супата си или го запарват в друг бульон или под формата на чай и реално те го ползват за лечение на всякакви болести. Изключително добре очиства организма от токсини и от вредни вещества. Китайците казват, че подхранва много енергията на бъбреците и на белия дроб и изобщо се отразява благотворно на целият организъм. Но това, което представлява голям интерес сред учените напоследък, това е изключителното му антионкогенни свойства. Кордицепинът, който е открит само в китайския дженшен, се оказва изключително силна противоракова хранителна добавка, затова и заради силните му антиоксидантни свойства, той е изключително високо ценен. Виждате китайското тибетско плато, китайските провинции, в които се среща най-много кордицепсът. Може да се намери по тибетските склонове на Непал и на Бутан, в някои части на Индия, но основно се среща в китайските провинции Цинхай, Сичуан, Гансу и Юнан. Сичуан и Юнан. Това са областите, където най-често се среща гъбата кордицепс и където бива събирана. Както казах, кордицепсът е изключително скъп продукт. Вие видяхте по какъв начин се събира, какво представлява. Така можете да си обясните защо е толкова ценен предвид на рядкостта, която се среща. В миналото той е бил изключително преимущество само на китайските такива царски, императорски династии. Само императорите и въобще приближените на императора са имали възможността да приемат тази скъпа и рядка добавка към храната си и да се лекуват. Казват, че благодарение на кордицепсът китайският император е можел да се порадва на десетките си или стотиците си, не знам, наложници в императорския двор. През последните години цената на кордицепсът е нараснала повече от 2000 пъти. Точно защото той става вече много по-широко разпространен, защото все повече хора се интересуват от неговите целебни свойства.
Трябва да знаете, че предвид на изключително нарастващият интерес към растителните и минералните, въобще природните хранителни добавки и природните лекарства, световният пазар изключително много се интересува от тях. Знаете, той търпи, преживява в момента някакъв бум по-настоящем. Заради това цената му изключително много е нараснала, но всички останали растения, животински продукти, минерални продукти, които се използват в китайската и в тибетската народна медицина, се съхраняват по обичайния начин в големи складове, докато кордицепсът се съхранява винаги отделно, с постоянна жива охрана и под ключ. Това беше много интересно за мен да го науча, но вие можете да си го обясните предвид на неговата рядкост. Трябва да знаете, че 1 кг кордицепс към момента на пазара достига до 40 000 долара. 40 000 долара, сложила съм две кюлчета злато до двете малки същества кордицепс, защото цената на златото, мили приятели, към момента е горе-долу толкова, 41 000 долара за килограм злато. Тоест, 1 грам злато почти се равнява на 1 грам кордицепс. Така може да си обясните защо една добавка или един крем, който наистина съдържа екстракт от кордицепс, наистина би трябвало да има висока цена. И един продукт, който, за който пише, че има кордицепс и е ефтин, вие трябва да се усъмните какво съдържа. Затова и тук с удивителен знак съм написала внимание фалшив кордицепс. Всъщност, среща се фалшив кордицепс. Реално имаме повече от 300 разновидности на кордицепс, но само онази пеперуда, която видяхте, арморикус, само нейната личинка, само нейната гасеница, влизайки в взаимодействие, в симбиоза с кордицепса, образува този китайският кордицепс, който е високо ценен. От тези 300 разновидности на кордицепс, някъде около 40 стават пригодни са за консумация, стават за използване в храната или като лечение, но всъщност само китайският кордицепс е този високо ценение, за който се правят клинични проучвания и за който се пишат научни студии. Фалшивият кордицепс, прият вътрешно, може да предизвиква гадене, проблеми с червата, световъртеж и други проблеми. И познавачите, и то само наистина добрите познавачи, могат да разберат, да отличат един фалшив от един истински кордицепс. Отличителните белези са много. Например, четох, че самата гасеничка трябва да бъде с златист цвят, да е запазена. Броя на кръчетата, големината на кръчетата има значение. Главичката трябва да е лъскава. И също много белези, и само истински познавачи могат да различат истински от фалшивия кордицепс. Към момента трябва да знаете, че на пазара има доста, се продава доста кордицепс, предимно като хранителни добавки, и се оказва, че голяма част от този всъщност се култивира изкуствено в лаборатории без участието на самата гасеница, което значително намалява лечебните свойства на този продукт, но в крайна сметка, предвид на този бум, който се наблюдава, и на големия интерес към кордицепса, някои производители се възползват от това. Правени са опити в лаборатория да се отгледа кордицепс така, както той е създаден от природата, но се оказва, че това е абсолютно невъзможно, защото самите гасенички, докато се отглежда кордицепса, се оказва, че често пъти се изяждат една друга, т.е. някакъв канибализъм се открива, когато те са в лабораторни условия. Така че реално този кордицепин трудно може да бъде произведен в лаборатория. Само кордицепсът, който е открит, китайският кордицепс, който се открива по тибетското плато, може да притежава тези лечебни свойства, за които говорим, и които са описвани в древни трактати
от Тибет и от Индия, виждате. В китайската традиционна медицина то е едно от основните свойства, от основните средства за лечение на тежки заболявания, за възстановяване функцията на меридианите, на бъбреците, на белия дроб и въобще за възобновяване, за регенерация на организма, за борба с ракови заболявания. Нещо повече, източните народи признават кордицепса за нещо като талисман, който носи здраве, късмет и обещава дълголетие. И всички източни лекари, а вече и много западни, препоръчват кордицепса като цяло за укрепване на здравето. Твърди се, че кордицепсът премахва умората, забавя процесите на стареене, балансира имунната система, нормализира кръвообращението. Изобщо кордицепсът въздейства по изключителен начин на всички енергийни канали и подобрява движението, обмяната на енергия във всички органи, във всички клетки на организма. Очиства организма от шлаки и токсини, и това вече споменахме. Съвременните изследвания показват, че кордицепсът, хималайският кордицепс, подчертавам, съдържа повече от 70 микро- и макроелемента. Той е изключително богат на антиоксиданти, най-различни. Тук са изброени само някои, които познавате добре. Селена, цинка, коензим Q10, знаете ензима на младостта и десетки ензими, които всъщност създават неговите уникални свойства и най-вече този кордицепин, който е открит само в него. Ето още веднъж гъбата на безсмъртието или божествения дар, както я наричат още в Китай, е способна да премахва умората, забавя процесите на стареене, балансира имунната система, увеличава физическата сила и издръжливост, ще ви разкажа нещо по този повод, нормализира кръвообращението и изключително важно, тя е онкопротектор, предпазва от ракови заболявания. Какво исках да допълня тук? Увеличава физическата сила и премахва умората. Всъщност, големия интерес към кордицепсът започва някъде през 90-те години, когато на едно световно първенство по лека атлетика две китайски състезателки, лекоатлетки, бият световния рекорд. Тези китайки са Юнксия Цу и Юнксия Ван, които са от Пекин. Първата поставя нов световен рекорд за 1500 метра, а Юнксия Ван поставя нов световен рекорд за 10 000 метра. Виждате маратонско бягане. Това става през 1993 година на световно първенство и се оказва, че по препоръка на техния треньор, двете китайски лекоатлетки, може би и другите от китайския отбор, разбира се, са приемали кордицепс. А за укрепване на здравето, за увеличаване на тяхната физическа сила и издръжливост и за премахване на умората. От тогава, така по-интензивно, разбира се, започва интересът и на западната култура, на западната медицина към кордицепина и въобще към кордицепсът. И по-настоящем той е вече много добре познат и е предмет на множество научни дискусии. Видяхме накратко за какво е полезен кордицепсът, прият вътрешно, но защо фирма VivaSan влага кордицепс в своите кремове за локално за кожно приложение? Ами, след като е толкова силен антиоксидант, вие видяхте какви изключителни вещества, микроелементи, ензими, селен, коензим Q10 съдържа, това се явява една изключителна антиоксидантна защита, разбира се, и за кожата. Оказва се наистина, че кордицепсът подобрява изключително много кожния имунитет, подобрява метаболитната активност на кожните клетки, стимулира регенерацията, ако има някъде малки разязвявания, ранички, кожни раздразнения, те изключително бързо зарастват и при външно приложение на кордицепсът. Освен това, той стимулира много добре образуването на колаген и еластин, които, знаете, правят кожата ни да изглежда по-стегната, по-гладка и да бъде по-еластична.
подобрява клетъчното дишане, увеличава самата бариерна функция на кожата, предпазването на кожата от вредните външни вещества, влияние на околната среда. Всъщност кордицепсът, видяхте, живее по тибетското плато. Имайте предвид, че става дума за Хималаите, за една надморска височина от 2000 до 4000 метра. При тези високопланински условия, където се среща кордицепсът, сами разбирате, че той вирее при едни ниски температури, ниска концентрация на кислород, високо слънчево греене, т.е. силна ултравиолетова радиация, и при тези условия се образува тази симбиоза от микро- и макроорганизъм. Естествено, че веществата, които ще съдържа, ще могат наистина да се оказват пред така добри защитници срещу в борбата с вредните условия на средата. Виждате, укрепва капилярите, подобрява микроциркулацията, заради това кремовете ни хималайски диамант са изключително подходящи за чувствителна кожа, за кожа, която е склонна към купероза, към зачервявания, към розацея. Неутрализира възпалителните процеси и, много интересно, кордицепсът се бори много ефективно с хиперпигментацията. Всъщност, кордицепсът в кремовете за лице предпазва кожата от образуване на тези пигментни петна, каквито са хлоазмата, луничките, старческите петна. Какви други хубави съставки имаме в крема, освен кордицепсът, който виждате на слайда, разбира се, най-горе? Ето така изглежда малкото вълшебно бурканче, доста луксозно. 30 мл е кутийката с хималайския диамант. Какво друго има в не вътре? Какви са вълшебните съставки, освен кордицепсът? Кокосовото масло, веднага ще разпознаете, много витамини, много провитамина, изключителни наситени и полиненаситени мастни киселини. Познавате добре маслото, плодът на дървото ши или карите. То дава отново, подобно на кокосът, такова по-плътно, твърдо масло, защото има наситени мазнини в него. Маслото от рапица, тя почти изключително се ползва, освен за технически цели и за приложение върху кожата. Двата силни антиоксиданта, познавате, витамин Е и витамин С. Psilanthus bengalensis, много интересно, тук имаме стволови клетки, имаме клетъчна култура от Psilanthus bengalensis, това е кафеното дърво. Масло от семената на Limnanthes alba, ще ви разкажа за тези екстракти, и трифлуорацетилтрипептид. Този крем и този серум всъщност се явяват част от пептидната ни козметика. Вие знаете, пептидната козметика е висока ценена анти-ейдж козметика. Пептидите, малките белтъчни молекули, в случая само от 3 аминокиселини, затова трипептид, могат да проникнат в дълбочината на кожата, в дълбоките слоеве на дермата, и по този начин да помогнат за изграждането на нормалните белтъчни структури на кожата, каквито са еластина и колагена, и се явяват всъщност много сигурни анти-ейдж средства. Проучванията с кремове, които съдържат 3 пептиди, 2 пептиди, показват, че само за един месец бръчките намаляват дълбочината си с 50%. Това са иновации в козметологията, които, разбира се, не можем да подминем, и естествено трябва да, когато предлагате тези крем и серум на своите клиенти, да се обосновете Защо тези крем и серум са с такава цена, нали, не струват 5 или 10 лева, заради скъпите съставки, които съдържат, заради това, което наистина те могат да направят за вашата кожа.
Какво действие може да очаквате от крема Хималайски диамант? Виждате, регенерация, разбира се, ние казахме, че и за кордицепса това важи. Изравняване на релефа, кожата става по-гладка. Защита от ултравиолетовото лъчение, което не е за сметка на добавени някакви изкуствени SPF фактори. Маслата, които видяхте от карите, от кокос, от рапица, имат собствен слънцезащитен фактор, малък, разбира се. Маслото от лимнантес има много по-голям слънцепредпазен фактор, след малко ще го видите и отделно, но другото, кордицепсът, основно кордицепсът, има изключителни антиоксидантни свойства, наред с витамин Е, с витамин С, те усилват грижата на кожата срещу ултравиолетовата радиация. Пораженията, които ултравиолетовата радиация може да нанесе върху кожата, заради тези съставки многократно намаляват. Използването на кремовете, разбира се, на крема и серума, разбира се, повишава плътността на кожата, намалява дълбочината на бръчките, съживява уморената кожа, подобрява клетъчното дишане, обмяната на кожните клетки, изсветлява и предпазва от образуване на нови пигментни петна и, разбира се, увлажнява и подхранва самата кожа. Нещо, което повечето кремове правят за сметка на какви ли не изкуствени увлажнители и други такива вещества. Ето го и серумът. Виждате, високо шишенце, отново 30 мл, с помпичка дозатор е снабдено шишенцето. Серумът представлява нещо като течен крем, флуид. Винаги знаете, серумът се нанася под кремът. Достатъчни са 2 или 3 натискания, за да можете да нанесете достатъчно количество на лицето и на шията си от този серум. Веднага след него се прилага кремът. Трябва да ви кажа, зависи от кожата ви, разбира се, но дори само след серума кожата веднага изглежда подновена, гладка, леко порозовяла. Веднага си лечи една повишена хиперемия, едно по-добро кръвоснабдяване на кожата. Изключителни са двата продукта, мога да кажа от собствен опит вече. Отново в серума виждате кордицепсът и в двата ни продукта присъства екстрактът от кордицепс. Тук имате сквалан. Това е устойчивата форма на сквалена, за който съм ви разказвала. Ще ви разкажа още малко по-подробно. Тук скваланът, който знаете, се извлича много често от черния дроб на акулите, защото там присъства в изключително високо количество, понякога от зехтин, от маслиново масло. В нашия случай сквалънът е извлечен от семенцата на амарант. Ето така изглежда амарантът, който вероятно познавате като зърнена култура вече. Отново масло от рапица. Имаме отново витамин А и витамин С. Пак клетъчна култура, стволови клетки от Psilanthus bengalensis и един друг растителен екстракт от плодовете на еводия. Това е отново едно растение, познато добре на китайската традиционна медицина. Момичета, много моля да не си включвате микрофона. Гергана Спасова да си изключи микрофона, защото се чувате заедно с мен. Гергана Спасова да си изключи микрофона. Така. Какво действие може да очаквате от самия серум? Отново виждате, дублират се част от действията, които коментирахме за крема. Това подсилва действието на крема, подготвя кожата за действието на крема и само по себе си също е достатъчно ефективно, но съчетаването на серумът и на крема води до много по-добри резултати. Така че ако искате да получите максималното от тази серия, по-добре е да ползвате серумът и кремът, не да ползвате едното за дневен, другото за нощен крем или по-отделно.
изравнява отново релефа и тена на кожата, подобрява регенерацията на кожата, увлажнява и светлява кожата заради кордицепсът и заради витамин С, подобрява клетъчното дишане и обмяната на кожата, тонизира много кожата, придава и едно естествено сияние, намалява дълбочината на бръчките и възстановява кожната еластичност. И сега малко повече да ви разкажа за останалите екстракти, които имаме в серумът и в кремът. Вие забелязахте от предишните картинки, че и в двата продукта, и в серума и в крема, имаме стволови клетки или клетъчна култура от Psilanthus bengalensis. Стволовите клетки се отглеждат от листата, зелените листа на кафееното дърво. И проучванията показват, че те имат изключително силно антиоксидантно действие. Оказва се, че тази клетъчна култура многократно повишава синтезата на АТФ. Ще ви припомня, че АТФ, аденозин трифосфат, беше молекулата, която дава енергия на клетката. Тоест, тази клетъчна култура буквално дарява с живот, с енергия нашите кожни клетки. Веднага от самата клетъчна култура се подобрява тургора и еластичността на кожата, а в дълбоките слоеве на кожата, в дермата, се увеличава изработването на колагена. Вие знаете, напоследък нашумяха доста различни продукти с колаген, както за вътрешно приложение, така и за приложение върху кожата. Клиничните проучвания обаче за тяхното приложение са доста противоречиви, тъй като колагенът се явява една доста голяма молекула и нейното проникване в дълбочинните слоеве на кожата, по принцип учените го поставят под въпрос, докато тук имате пептиди, т.е. малки белтъчни молекулки само от 3 в случая аминокиселини, на които много по, които със сигурност може да разчитате да проникнат между кожните клетки, да преодолеят тази кожна бариера и евентуално, нали, да достигнат до дълбоките слоеве на кожата, за да могат да участват в изграждането на колагена. Същото се отнася и за стволовите клетки от кафеено дърво. Все още не се знае дали те в действителност се наместват пряко в синтезата на колаген, но така или иначе клиничните проучвания, както върху, нали, върху жива кожа, така и на клетъчни култури, показва, че стволовите клетки като цяло наистина помагат за регенерацията, за обновяването на кожата и за образуването на повече еластинови и колагенови влакна, които поддържат кожата млада. Така изглежда кафееното дърво. То се отглежда и като такава, като декоративно растение в домовете. Каква е тази сега този слайд? Грешка ли? Не е грешка. Виждате един от кремовете от серията на козметиката Лапрели. Това е отново швейцарска козметика. Този специално крем, който виждате, Cellular Swiss Ice Gel, мисля, че се казваше. Секундата ли ще го открия? Така ще ви кажа малко по-точно. Точно така, Cellular Swiss Ice Crystal Emulsion. Този крем или тази емулсия на серията Лапрери съдържа същите такива стволови клетки от това растение, което видяхте на предишния слайд от Psilanthus bengalensis, кафееното дърво, също както нашите хималайски диаманти. В кремът на Лапрели, който се интересува, може да провери, има отново витамини А, С и Е, някои растителни екстракти, като такива от хвощ, например, също
подобно на нашите кремове, само че цената на този 50 мл крем Лапрели български левове е около 400-450 лева. Сами може да направите сравнение в пъти, почти 10 пъти, около 8 пъти по-скъп е този също швейцарски крем. С същите стволови клетки, като нашите хималайски диаманти. Стволови клетки от псилантус. Хубаво да го знаете, интересно е, нали? Еводия. Видяхте това растение на картинката с серума. За какво е сложен този екстракт? Еводията е едно дърво, което е така характерно за Китай, за Корея. Плодовете на еводия, които рутекарпа, еводия рутекарпа е латинското название на растението, плодовете на еводията се използват от векове в китайската традиционна медицина. Техния силно горчив вкус, както можете да предположите, с множество танини и различни киселини, флавоноиди, се е използвал срещу диария, срещу повръщане, срещу коремни болки, срещу стомашна язва или малко апетит. Даже така в последните години има някои наблюдения, използва се плода при затлъстяване, при сърдечна недостатъчност, при задръжка на течности. Оказва се и антиканцерогенно действие, това се изучава от учените. Намалява отоците, подуването, болко успокояващо действие и така нататък и така нататък. Но защо е вложен в растителни екстракти? Оказва се, че приложен върху кожата, екстрактът от еводия има изключително силно противовъзпалително и успокояващо действие. Даже аз попаднах на едно проучване, което накратко ще ви обясня. Едно вещество, метилникотинат се казва, което предизвиква силно раздразнение, локална еритема, зачервяване върху кожата 30 минути след като е приложено върху кожна повърхност. Тествано е прилагане на екстракт от еводия и то в проценти 0,1 до 1% екстракт от еводия и след това приложение на този метилникотинат. Оказва се, че локалното приложение на екстракт от еводия абсолютно неутрализира последващото въздействие на метилникотината. Тоест, еводията предпазва кожата от раздразненията. Даже нещо повече, учените са правили експеримент, използвали са бизаболол, може би познавате това вещество, то е основно се съдържа в лайката. На него главно се дължат омекотяващите и успокояващо кожата действие на лайката, основно на бизаболола. Оказва се, че екстрактът от еводия е сигнификантно с по-голяма ефективност от бизаболола в сравнение с бизаболола, когато става дума за потискане на еритемата, за успокояване на кожата от такова зачервяване. Така че, когато става дума за чувствителна кожа, за кожа склонна към капилярчета, към розацея, към купероза, еводията, нали, освен кордицепса, освен витамин С и другите там растителни екстракти, които имате, еводията е основният екстракт, който ще оказва изключително позитивно действие върху такъв тип кожи. Така. Виждате, екстрактът също така премахва хематоми, успокоява кожата, ускорява зарастването на раните, омекотява я и обезболява. Изключителен екстракт, не е характерен за нашите географски ширини, непознат е за нашата фитотерапия. Лимнанта салба. Вижте какво е красиво това растение.
Fried egg. Fried egg е пържено яйце на английски, защото наистина тези цветчета изключително ароматни, извлича се и етерично масло от това растение, много благоуханно е. Тези цветчета приличат наистина на яйца на очи. Виждате, са жълтъка и бълтъка. Много обилно цъфтящи, затова се харесва и се има такава, нали, култивирано, което се използва за ниски храсти, за украсяване на дворовете. Изключителен аромат се носи там, където е посадено, но не е характерно за нашите географски ширини. Виждате, то обича западните части на Съединените американски щати. Това са Северна Калифорния и Южен Орегон. Почти изключително там вирее лимнантеса. На руски език се нарича пенник, защото тези туфи от цъфтящите растения в тези характерни бяло-жълти цветове приличат отдалече на пяна, или не знам. За какво лимнантес? В нашите два продукта, в серума и в крема от серията Хималайски диамант, е вложено масло от семената на това растение. Оказва се, че маслото от лимнантес е изключително устойчиво на окисление и на загряване. Вие знаете, че като цяло растителните масла, които са с много такива двойни връзки, са много склонни към окисление, много бързо се окисляват, много лесно гранясват. Това е едно от най-устойчивите масла. Както на окисление, така и на загряване, то се оказва изключително устойчиво. Съдържа някои масни киселини, които са изучени, са опознати за пръв път от това масло, каквито са ейкозеновата и докозадиеновата масни киселини. Еруковата киселина, която виждате изписана на слайда, се среща много в маслото от рапица. Това го прави непригодно до голяма степен за вътрешна консумация. Линолова и олеинова киселина, които са ни добре познати от ядливите масла, палмитинова киселина в съвсем малко количество. Уникален състав има това масло. Съдържа над 98% дълговерижни масни киселини, т.е. такива масни киселини, които са с много дълги вериги, с много голямо молекулно тегло. Уникално, защото тези повече от 20 въглеродно-атомни молекулни вериги с такова голямо молекулно тегло, всъщност, въпреки голямото си молекулно тегло, остават на стайна температура, остават течни. Остава течно това масло. Това го прави много интересно и изключително. Подходящо е за всеки тип кожа. Маслото от лимнантес, то попива изключително лесно в кожата, без да оставя мазна следа върху нея. Подхранва, много добре успокоява, подобрява структурата на кожата, изглажда я и повишава нейната еластичност. Масло от лимнантес се влага в продукти не само за кожа, но и за коса. Много е подходящо за чуплива, за суха коса. И при това, тъй като много добре прониква в кожата, то създава една незабележима защитна пелена, която предпазва от загуба на влага, без да пречи на нормалното дишане на кожните клетки. Предпазва от образуване на бръчки и много интересно, не се вижда, мисля, на слайда най-отдолу, изключително добри слънцепредпазни свойства има маслото от лимнантес. Разказвала съм ви за различни масла, разбира се, маслото от чи, маслото от зехтинът, маслото от кокос също имат известни слънцепредпазни свойства, но с сравнително слаб естествен SPF фактор, докато маслото от лимнантес е от маслата с по-висок слънцепредпазен фактор. Спомняте си, разказвала съм ви, маслата с най-голям слънцепредпазен фактор са това на пшеничен зародиш и вече
още по-нависоко стоят маслото от малинови семена и маслото от оризови трици. Това са двете масла с най-висок слънцепредпазен фактор и имаме ги в нашата слънцепредпазна козметика. Не забравяйте, разказвайте на вашите познати какви чудесни продукти имаме за защита от слънце. Сквалан. Дойдохме до скваланът. Това е амарант. Вие познавате амаранта като зърнена култура. Едни малки семенца. Тук на слайда дори можете да видите между червените цветчета се виждат малки жълти точици. Това са вече образувалите се семенца. Подобно растение имаме в нашите географски ширини, но то е декоративно, отглежда се за красота в градините, а иначе този амарант е подобно на нашите щир и лобода. Имаме такива растения, знаете, тревисти, те са от едно семейство. Но амарантът, което в превод означава неувяхващо цвете, е било много добре познато на ацтеките, на майите. Виждате, от Южна Америка идва и то е било традиционно използвано не толкова като храна, колкото в техни езически ритуали. Те са правили жертвоприношения. Смятали са, че самото растение с този уникален червен цвят помага срещу любовни мъки, срещу всякакви душевни терзания и разбира се срещу физически рани. Легендата гласи, че то се откривало много-много рядко, само на лунна светлина и само човек с много чиста душа и сърце можел да намери растението амарант, защото то било свещено. И дълги години местните жители на Южна Америка са го използвали, както ви казах, предимно в разни ритуали, където, нали така, езически ритуали, правили се жертвоприношения. По-късно, разбира се, когато тези южноамериканските райони, Мексико, биват завладяни, биват колонизирани. Това абсолютно отива в забвение. Даже амарантът бива забранен да се култивира, да се отглеждат такива насъждения. Дълги години той е забравен. Докато през 20 век отново е възроден и вие знаете сега, даже то е по-скоро една модерна зърнена култура заради изключително богатия си състав, много минерали съдържа много аминокиселини, в това число лизин. Мисля, че сме говорили за лизина, но ще ви припомня, лизината е една незаменима аминокиселина, която има много голямо значение за производството на антитела, на хормони, на ензими. Реално лизинът влиза в състава на всички белтъци, така че той е абсолютно необходим за растежа, за регенерирането на тъканите и недостига на лизин в тялото води до лесна уморяемост, до слабост, забавен растеж, намалена концентрация и така нататък и така нататък. Но причината екстракт от семенцата на амаранта да бъде вложен тук е голямото количество сквалан. Скваланът всъщност е устойчивата форма на сквалена. Спомнят си за сквалена, вероятно. Той е открит за пръв път в черния дроб на дълбоководната акула, защото сквалана е един изключително мощен антиоксидант. Той захваща множество свободни радикали и поради своето неустойчиво състояние той освобождава много кислород в тъканите.
Заради това черният дроб на дълбоководната акула е снабден с изключително голямо количество сквален, за да може акулата да издържа в дълбините на ниското съдържание на кислород, да издържа в дълбините на океана. Всъщност сквалена или сквалана, както е устойчивата форма тук, помага точно по този начин на нашата кожа. Той снабдява нашата кожа с кислород. Изключително добре прониква през кожата, той е такъв масно разтворим, осигурява защитна функция на целия епидермис и предпазва от загубата на влага. Освен това, разбира се, премахва разни раздразнения и възпаления по кожата, но като цяло основно е кислородонасищащото му действие върху кожата. И пептидите. Аз ви казах, че тук в нашия крем имаме три пептид. Той е биомиметичен, т.е. изцяло наподобява нормалните, обичайните за нашата кожа пептиди. В случая говорим за трифлуорурацил 3 пептид 2, това е цялото му название, или само трипептид ТТ2, така често пъти се изписва. Просто запомнете, че имаме три пептид, т.е. белтъчна молекула, изградена само от 3 аминокиселини. Трипептидите изключително добре проникват в дълбоките слоеве на кожата, стимулират синтезата на колаген и еластин, повишават естествената антиоксидантна защита, премахват възпаленията, стимулират регенерацията, възобновяването на кожата, зарастването на малки кожни раздразнения. И доказано в много клинични тестове намаляват дълбочината на бръчките с 50% за един месец. По този начин, като цяло, продуктите, които съдържат биомиметични пептиди, припомням ви, че ние имаме биомиметични пептиди в цялата трипептидна козметика, която познавате, имаме биомиметични пептиди в SPF 30, фактор 30, реално, нали, SPF 30, нашият слънцепредпазен крем с слънцепредпазен фактор 30, може да бъде използван и като анти-ейдж грижа. Отлагат по този начин, отменят във времето тези радикалните козметични вмешателства, каквито са ботокса, лифтинга и така нататък, по-радикални намеси, в които се загрижат на кожата, за кожата. Ето малкото кремче с хималайски диамант. Кремът и серумът, припомням ви, както и всички други кремове на VivaSan, не съдържат парабени, за които се доказа, че имат връзка с рака, особено с рака на млечната жлеза. Всичките ни кремове, включително и серията Хималайски диамант, не са тествани върху животни. Всички кремове, включително и Хималайски диамант серията, не са тестувани за никел. Т.е. те са хипоалергенни, дерматологично са тествани. Това се случва на върхоклетъчни модели. Взима се жива кожа, нали, малки парченца от кожа, и върху нея се тестват тези козметични продукти. След успешното преминаване на тези кремове, тази кожа, нали, съответно се гледа под микроскоп, вижда се какви са измененията, които настъпват след приложение на такива козметични продукти, и едва след това те, нали, вече могат да се тестват на живо. Тествани са, както виждате, в лабораторни условия, инвитро. Ето ги кремът и серумът. Отново ви напомням, това са два уникални продукта с изключително скъпи активни съставки, с пептиди, които, с трипептид, който сам по себе си е изключителна анти-ейдж грижа. Това са иновативни биотехнологични открития, нали, патентовани, които се влагат само в скъпата козметика. Нали, тук не говорим за масовия клас козметика, каквато можете да си купите от аптеката или от другерията. Това са висок клас козметични продукти. При това на изключително достъпна, бих казала, цена. Виждате двата продукта.
30 мл са както серумът, така и крема. Серумът се явява нещо като течен крем, флуид. Той се нанася винаги под крема. Не забравяйте, това трябва да става винаги на добре почистена кожа. Аз се надявам нашите козметички да се включат и да разкажат малко повече за своите впечатления. Аз мога да кажа, че от моите наблюдения за двумесечна употреба и то веднъж само на ден на флуида, на серума и на крема, смятам, че имам изключително добри резултати върху моята кожа. По отношение на тургора, на мимическите бръчици и на стегнатостта на кожата, това просто си лечи от веднага след 2-3 седмици употреба. Препоръчително е кремът и серумът да се използват както сутрин, така и вечер. Те ви осигуряват някаква слънцезащита, но ако вашата кожа е чувствителна, много светла или имате пигментни петна, разбира се, е добре да добавите слънцепредпазен фактор. Но кремът и серумът ви осигуряват изключителна антиоксидантна защита, изключителна защита сами по себе си срещу свободните радикали и срещу ултравиолетовото лъчение. 2-3 натискания с дозиращата помпичка от серума са достатъчни, за да нанесете добре достатъчно количество на лицето и на шията. А за кремът имате специална прозрачна шпатулка, за да не бъркате сутрин и вечер с пръщче в кутийката и да замърсявате този скъпоценен крем. Това е, мили приятели. Надявам се, че ви беше полезно и интересно. Непременно се възползвайте от тази оферта. Знаете, че всяка от вас, която се е включила по време на уебинара на живо, има възможност да ползва в следващите една или две седмици отстъпка. Може би до края на месеца, не знам. Господин Филип Кръстев ще ни каже до кога може да се ползвате от тази отстъпка. Това е един изключителен подарък, който може да си направите или да направите на скъп за ваш човек. За жени, които ценят красотата си и не искат да я загубят рано. Така че много ви благодаря за това, че отделихте време тази вечер. Надявам се да ви е бил полезен този вебинар. До нови срещи!